Що? Всеки път я дам само бели пуканки. А, добре. Следващия път ще бъдат черни. Какво ще правим, мили мои, днес? Ще правим много интересни неща. Нещо пролетно. Един десерт, който е с едно доста благозвучно име. Не, благодаря. Извинявай, да, да, забравих, да. И да започваме да готвим. Да. Десерт просто. Няма, ти давай. Аз ще направя. Ти давай. Добре, Гала, нека тогава започнем с кекса или тортата. Има малко противоречия това, как се нарича. Да. По принцип, оригиналните цветове са в жълто и розово, но ние ще променим както цвета, така и отгоре заливката. Е, защото ще ни е пролетен. Да, ще направим кейк Батенберг. Батенберг? Да. Името му идва от там, че е бил създаден през 1984 година по повод сватбата на внучката на английската кралица Виктория с Луи Батенберг. Ама тук какво стана, че... Тук има баклувер и яйца, които ги разбиваме. Представи си, че съм миксер, вкъщи е хубаво да си го направиш. Само яйца и баклувер ли беше? Това беличкото да, баклувер да. Беше? Ага. Вкъщи имаш миксер, по-добре си го прави с миксер. Добре, да знаеш. Светле, захар сложи. Да, добавяме захар, масло и... О, много масълце, браво, харесва ми. И брашно. Да става ни е вкусничко. Да, става един доста пухкав, ето виж, като гъба е да. Кейка, който ние ще направим. Едната основа е бяла с бадеми, другата е с колорант зелен. А, добре. Снамба. Тук ще готвим зелен боб, да, един зеленчук. Точно в сезона си, хубав, прекрасен. Да. Знаем, че той се намира в шушулка. Трябва от горната част да дръпнем, ако случайно има един неприятен конци. Да, но този е крехък. И този е крехък, още е младичък, няма. И го чупим съвсем небрежно и го слагаме да се вари за около 30 така. Минути. Тук вече имам сварен. Тук имам изпечени картофи. Уха. Изпечени не сварени, защото не искам да слагам сварени картофи, които са поели толкова много течност, пък и печените зеленчуци винаги имат по-добър вкус. И смесваш картофи с зелен боб, ти сложи бадеми вътре да. В тази смес. А Гало, виж колко сме добри, ние сме като в ресторант, всичко на заготовка имаме. Ама вие сте направо фантастични. Слегаш поръчка и гледай какво става. Какво да ти кажеш? Жестока работа. Тук имаме беконче, да. Лук, чесън. И тук вече имаме един готов бешамел. Бешамел сте показвали хиляди пъти как се прави. В случая този... Ама има нещо в него. Е, това е черен пипер, просто по наедро смена. Добре. В случая този бешамел е 1 литър мляко, което е 10 части и по една част брашно е масло. Така. Към него добавяме кашкавал, да го обогатим. Хубаво бешамелчеше. И разбъркаме добре да се усвоят всички. Извинявай, беше ли по-лесно да кажеш 100 масло, 100 брашно и литър мляко, отколкото другото? Не искам да изглеждам по-интелигентен. Ми не изглежда по-интелигентен, защото после ще ми разпука сестра ми, примерно, телефона. Да, правилно, ще го разпука. Кажи, зрителите, кажи, добре, напиши, да, на език. Кажи на сестрата да пише на мен, не на тебе. Вижте колко е гъсто тестото, все пак си е гъстичко, не е да го изсипеш течно. Да. Разнасяме около формичката. И този готов бешамел го изсипваме към нашата картофено бобена смес. Ама Стамба, това ще го печем ли сега? Ще го печем, да, но съвсем за кратко, защото тук почти... Не почти, абсолютно всичко ни е готово. И ти размесваш го не отгоре, бешамела. Да, размесвам го, но той ще остане отгоре, ще стане много хубав загар. Но това кашкавалче, като се запечеш, да, е много приятно. Да, той се вижда как хубаво да, се разтяга. Да, почна да се разтяга. И отгоре, за една хрупкавост, имаме стар хляб, който сме натрошили. И го разпределяме равномерно навсякъде. Ох, Стамба, и това ще ми хареса. Слагаме във фурната на 180 градуса. Съвсем за кратко, за 15 минути. И тук вече имаме готовото. Аз слагам кекса на 170 за 30. Да, 170. А вие сте нещо, аз не мога вече да ви хвана бързо. Един е тук, другия. Тук ще покажем как хубаво като на работа, се разтяга. Вярно. Ето, колега, показваш ли? О, много прекрасно. Стамба, това с удоволствие ще си хапна. Това е нашата, този солен крамбол. Да кажем, пролетна мусака с зелен боб. Да. Леле, пролетна мусака с зелен боб. Нали видяхте? Картофки, зелен боб, готови вече, се заливат с бешамел, аз сложи бекон. Бекон с лук и чесън на значение. И накрая ги зеля с бешамел с вътре. Това е много подходящ начин някой да го сготви, който не харесва зелен боб. Аз лично не харесвам и по този начин ми харесва. Свет, и бих си го хапал. Тук ще направим, Гала, една много бърза заливка, тъй като и кекса ни е доста сладък. Ще търсим малко свежеста. Ще използваме лимони и пудра захар, които ще ги замесим на гъста кашичка. По принцип, в оригиналната рецепта се прави с бадемов марципан,
Но него ще ти го покажа. А той едно отгоре, дето става като твърда коричка. Да, такава. Да. О, много го обичам и никога не знам как се прави. Ами той се приготвя много лесно, но трябва да имаш блендер или някакъв чопър вкъщи. Използваш белени бадеми, пудра захар и една-две лъжици или лимонов сок, или розова вода. А ти сега ще го направиш само с пудра захар и с лимон, така ли? Да. Добре. Постепенно си добавям и си разбърквам, за да не се образуват бучки и е по-лесно. Трябва да е твърда кашица, така да, ли? Да, да. Добре, Стамба, ти обаче продължаваш. Продължавам, нямам спирка. Ей, вече... това светле днес е... Днеска не е много от най-горещите дни. Вали лош дъжд, но вече сме към сезона на лятото. Трябва нещо разхлаждащо да хапваме, да пиваме. Да пиваме също. Това е една идея да хората да почнат да избегват тези газирани напитки, в които има огромно количество захар. Той ще отлепи от земята този човек. Гледай какво става. Той е... Аз обещавам, че утре в здравословния ден ще готва само по престилка. Да не ми казваш, че съм бил слаб, вейка, не хилов. Страхотен си, на мен ми харесва Стамба, просто е факт. Значи ти чул сутринта темата за снимките и работите и да не останеш по-назад. Пропускам само да... Тук имаме мурсалски чай. Добре. Както е известен, виаграта на родопите. Всеки, който има проблем с... това? Направо поименно ги вика, ако искате да идват. Нека да си прави чайче от мурсалски чай и няма да има никакъв проблем. Да. Имаме лавандула. Така. И малко листа от рози. Добре. Оставаме да завари самата вода и запарваме нашия чай. Това искам специално от този чай да ми сипеш за гостенката след малко. Задължително. Защото тя се интересува, медитира, интересува се от здравословен начин на живот, хранене. Прекрасно. Вярвам, че ще й хареса тая напитка. Вече имаме готовия чай. Много добре е охладен, защото това е... На рози ли ще мириш или... Ама ти и лавандула, той ще е ароматен. Мириш на всичко, да, мириш на какво ли не е. Светле, да. Чакай, чакай. Ето е кашицата ни, доста гъста е станала. Така. Единственото виж, което ще си запазваме в оригиналната рецепта, която е, това е конфитюрат от кайси, който значи се поставя. Това е Батенберг. Да. Изрязват се правилни парченца. Май си два... тук опитах една коричка, много вкусно, Светло. Добре, че минал ценца, реди тук ли у вас на стената да правиш и сега имаш опит. Ма чакай, какво ще го... Ето така. Идеята е да стане шахматно. Това е някаква красотата. Това ли ще е сега? Да. Да. Ми то е между торта и кекс, тъй като е то ще е хубаво, ако го отрежем така сигурно. Да, естествено, имаме и отрязано. е, добре. И колкото повече реч там направим, толкова по-ефектен ще бъде. Да стане буквално като шахматна дъска. И е хубаво да използваме решетката от фурната. Стамба, защо ни е туалет? Как си нещата? За нашата напитка. Ще помогна на Светла, че тя за този кралски десерт се разсея. Човек, аз нямах толкова готовки като тебе. Еми, аз съм предвидлив. И лимонче вътре много. Стамба, това много ще ми хареса. Точно така. Но трябва да се пие студено, така ли? Или ако искаме и като топъл чай, можем да го изпием, но... Добавям и мед по желание за една лека сладост. Не, задължително. Мурсалския чай е достатъчно вкусен и без никакви други вкусители. Може и с газирана вода също да добавим. Чакай, само си кажа, че е така много хубаво го обливаме и го оставяме да падне отстрани. С нашата заливка. Добре, Светленци, там си сервирала и готов, нали така? Виж какво сега. Много хубаво, да. Давай, защото днеска много ми е харесвала роклята ти. Освен да ти сипа едно студено чайче. Сипи ми едно студено чайче, а след малко искам за гостенката ни Саня Борисова, Криста ще бъде при нас. Освен че ще ни разказва интересни истории, сме поканили психолог, за да я включим в един тест, експеримент, не знам как да го нарека, в който и зрителите ще могат да участват. Добре. А ние? И вие. Нас няма. Don't believe me, just watch.